Добър ден, това са новините на Евронюс България. В началото да видим и чуем акцентите накратко. Избраните за конституционни съдии Десислава Атанасова и Борислав Белазелков положиха клетва. Президентът Румен Радев не присъства на церемонията, а темата се пренесе в Народното събрание. Русия и Украина са взаимни обвинения заради разбилия се в Белгородска област самолет. Разнопосочните твърдения стигнаха и до съвета за сигурност на ООН. Десислава Атанасова и Борислав Белазелков вече са конституционни съдии. Те положиха клетва на официална церемония, от която отсъстваше президентът Румен Радев. В позиция до медиите от прессекретарията на държавния глава посочват, че полагането на клетва за спазване на конституцията на фона на сериозните съмнения за нейното нарушаване е несъстоятелно. Подробностите сега ще научим от Бетина Михайлова. Добър ден! Добър ден! Десислава Атанасова и Борислав Белазелков положиха клетва като конституционни съдии. Те влизат на мястото на Анастасов и Илиев, чието мандати изтекоха през есента на 2021 година. Атмосфера от моментът на клетвата да чуем сега. Като встъпвам в длъжността съдия в конституционния съд. Заклевам се да спазвам добросъвестно задълженията си. Възложени с Конституцията и Закона за Конституционния съд. Заклех се. На церемонията присъстваше председателят на Народното събрание Росен Желязков, както и председателите на Върховния касационен съд и Върховния административен съд. Президентът Румен Радев обаче не присъства. По-рано днес от администрацията на държавния глава заявиха, че той няма да се яви на клетвата. Съвсем очаквано малко след самата церемония това предизвика и реакции. Първите коментари да чуем сега. Негова лична преценка на президента, защо не присъства, но с оглед все пак оспорването, това е логично. Да не забравяме обаче, че преди две години имаше процедура, когато не присъстваше господин Лозанпанов и тя се провери. Нашето участие тук е изцяло представително и предполагам за мен, а така и за останалите лица, които са предвидени за участие, се дължи на уважението към институцията и уважението към Конституционния съд на Република България, който е, според мен, е органа крепител на върховенството на правото. И аз си мисля, че никога не е имало проблем в процедурите по избор на съди от Конституционния съд от квотата на съдебната власт. Аз смятам, че ние полагаме огромни усилия, за да се задълбочат и да стане още по-ясно пред обществото начина, критериите, съображенията, поради които се избира един или друг човек. В това отношение винаги съм смятала, че и ние, и останалите органи могат да положат усилия за постигане на още по-голяма прозрачност. Припомняме, че през 2012 година тогавашният президент Росен Плевнелиев напусна церемонията и така бойкотира клетвата на избраната от парламента Венета Марковска. Това обаче се случи заради тогавашния председател на Конституционния съд, който прекрати процедурата след обявения бойкот от Плевнелиев. Днес обаче събитията се развиха по друг начин и клетвата в крайна сметка вече е положена. Колеги. Бетина Михайлова, благодаря ти. Не закъсняха и коментарите от Народното събрание. Темата с клетвата на Десислава Атанасова и Борислав Белазелков като конституционни съдии разнопосочно коментираха председателите на парламентарните групи. Политически реакции след клетвата на новите конституционни съдии Десислава Атанасова и Борислав Белазелков. От БСП за България дадоха положителна оценка на факта, че президентът Румен Радев не присъства. Според Корнелия Нинова това дава основание клетвата да бъде отложена. Както знаете, ние го призовахме да не ходи на клетвата, така че това е едно добро решение. Промените в Конституцията и избора на конституционни съдии според нас беше изначало сбъркан и противоконституционен. Затова сме пуснали своите жалби до Конституционния съд. Така че оценяваме го положително.
неприсъствието на президента може да се счита за неполагане на клетва, но виждате, че живота поднася всякакви нови варианти. Председателят на ДПС Делян Пеевски допълни, че липсата на държавния глава е без значение, а действията на Радев са напълно предвидими. Корнелия Нинова, тя е приятелка с президента, той изпълнява нейните команди. Както сама тя разказва, как го е завела в президентството. Казва, че това е разкази, които по кулоарите ги разказва, как го е взела с мръсни кубинки и го е закарала, този да не казвам какъв, го е направила президент, за което съжалява, защото това е наказание за България. Председателят на парламентарната група на ГЕРБ СДС Бойко Борисов коментира отсъствието на държавния глава така. Ами сигурно е бил зает нещо, не знам. Не беше. И аз не знам програмата на президента, за да коментирам най-прозрачната процедура, която и изслушване, и на двамата съди, след това дебат в парламента цял ден. Докато от неговата квота, когато назначава конституционен съдия, той еднолично решава, без изслушване, без абсолютно нищо. От Възраждане бяха лаконични. Коментарът е един и той е много прост. Вече нямаме конституционен съд. Според вас има ли от тук насетне вече правов, законен, конституционен ред в държавата? Няма такъв. България вече не е правова държава. От Има такъв народ смятат, че държавният глава е отделна институция и има право да постъпи както иска. Президентът Радев има право да постъпи както смята за правилно. Той е отделна институция. Факт е, че избора на конституционни съдии беше опорочен. И това е, според мен, трябва да разбира се президента Радев, но според мен това е, как кажа, изразяване на отношение към един неморален избор. Стана ясно, че Десислава Атанасова е подала оставка като член на партия ГЕРБ още по време на изслушването за конституционен съдия. МВР работи по водеща версия за убийството на Пейо Пеев. Обвиняеми по случая са неговата тъща и съпругата му Габриела. Според МВР има още замесени в случая. Това заяви главният секретар на МВР Живко Коцев. По думите му, компетентните органи провеждат обективно и всеобхватно разследване. Когато се води едно разследване, то се подчинява на определени принципи и на правила. То ще бъде обективно, всеобхватно, всестранно. Това означава, че ще изясним абсолютно всички въпроси, които касаят пряко убийството, авторството, така и съпътстващите въпроси и процеси, които касаят взаимоотношения вътре в семейството, начин на отглеждане, проверка на наличие на жалби, които да са постъпили в полицейски структури, така че вярвайте, ще се извърши всеобхватна проверка. От водещата остава спора за родителските права и претенциите за бащинство. Телекомите у нас отново повишават цените на месечните си абонаменти. Като причина за това се посочват инфлацията и повишените разходи. От Viva.com съобщиха, че вдигат от февруари с 4,7% цената на месечния абонамент. А едно също отбелязват увеличаване на разходите си, като заявиха, че това налага да извършат индексация на месечните абонаментни такси. Промяната в месечните абонаменти за основните услуги и цените на допълнителните услуги ще бъде отразена в сметките, издадени през февруари. От третия оператор Yettel заявиха, че на този етап не биха коментирали темата. Вестите от чужбина. Русия и Украина продължават с размяната на обвинения за военно-транспортния самолет, който се разбива в граничен район между двете държави. Киев и Москва имат различни теории, а от ООН заявиха, че не могат да потвърдят обстоятелствата около инцидента. Разнопосочните твърдения за разбилия се самолет в Белгородска област стигнаха и до Съвета за сигурност на ООН. На заседание Русия и Украина си размениха обвинения за инцидента от тази седмица. Докато Москва твърди, че на борда е имало 65-ма украински военнопленници, от Киев казват, че летателният апарат е превозвал ракети, които да бъдат използвани за въздушни удари.
Данните, с които разполагаме, сега показват, че имаме работа с умишлено престъпление. Украинското ръководство беше добре запознато с маршрута и метода за транспорт на войниците до предварителното договорено място за размяна. От Украина вече поискаха международно разследване на инцидента. По-рано потвърдиха, че е имало сделка за нова размяна на военнопленници, но отрекоха да са получили информация от Русия, че те ще бъдат транспортирани с самолет. Според законите на войната, военно-транспортната авиация на въоръжените сили на Руската федерация е легитимна цел. На 24 януари трябваше да има обмен на военнопленници между Украина и Русия, но не се случи. Украинската страна изпълни задълженията си. Руските военнопленници бяха на уговореното място и изчакваха в безопасност. От ООН обявиха, че не могат да потвърдят обстоятелствата около случая. Това, което е ясно, е, че инцидентът се случи в контекста на руската инвазия в Украина и продължаващата война. За да избегнем по-нататъчна ескалация, призоваваме всички засегнати страни да се въздържат от действия, риторика или твърдения, които може допълнително да засилят и без това опасния конфликт. Според Женевската конвенция, една държава носи отговорност за военнопленниците до тяхното успешно предаване на родната им страна. Турция окончателно одобри членството на Швеция в НАТО. Президентът Реджеп Ердоган подписа правния текст, който беше публикуван в Държавния вестник на страната. До решението се стигна след като парламентът в Анкара одобри кандидатурата на Стокхолм. Според управляващата партия, по-строгите мерки на Швеция срещу кюрдските групировки са убедили Турция да даде своята подкрепа. Шведският премьер Улф Кирстершон заяви, че страната му е преодоляла ключов етап. С това Унгария остава единствената пречка пред пълноправното членство на Стокхолм. Премьерът Виктор Орбан покани Кирстершон да разговарят по темата. За да стане пълноправна членка на НАТО, всяка държава кандидат трябва да получи единодушната подкрепа на действащите съюзници в Алианса. А междувременно Унгария изразила готовност пред Съединените щати, че ще подкрепи Швеция за НАТО. В интервю за Евронюс американският посланник в Алианса коментира, че премиерът Виктор Орбан, цитирам, разбира се, че с Швеция ще бъдем по-силни. Унгария е дала гаранции на Съединените щати, че ще ратифицира влизането на Швеция в НАТО. Това заяви пред Евронюс американският посланник в Алианса Джулиан Смит. Имаме уверението на Унгария, че ще го направят. Унгарците разбират. Премиерът Орбан разбира, че с Швеция ще бъдем по-силни. Това е от полза и за Швеция, и за доброто на НАТО. Това е важен ход за Путин и ще му даде знак, че е сгрешил. Мислеше си, че НАТО ще има слаба реакция след инвазията в Унгария. Но Алиансът е по-силен и по-обединен от всякога. Посланикът увери още, че Съединените щати ще продължат подкрепата за европейските съюзници, въпреки опасенията, че ако Доналд Тръмп отново стане президент, страната ще напусне Алианса. Този месец френският еврокомисар Тиери Бретон съобщи, че през 2020 година Тръмп предупредил Урсула фон дер Лайен, че Вашингтон няма да помогне на Европа в случай на атака. Винаги има разлика между това, което кандидатите казват по време на кампанията и това, което всъщност се случва, когато станат лидери и получат конкретна позиция, за която са се кандидатирали. Мисля, че на този етап е рано да се правят заключения. Нека първо и преди всичко да разберем кой ще спечели изборите в Съединените щати. И тогава ще видим. Смит посочи, че нейн основен приоритет е да гарантира, че съюзниците в НАТО ще продължат подкрепата за Украина, както и че Алиансът ще поддържа сигурността на източния фланг. Това бяха водещите вести от страната и света. Разделяме се с пожелания за приятна вечер.